Да, снимам го. Айде, маска. Брат, двете паднахме. Я пішов гавадьо. Йо-йо. Йо-йо. Тегли ме. Добре, червеното пішла на червеното. Тегли. Айде, пішов гавадьо. Чекай, това тук искам да си го оправя. На как те по-реалистично ли? Да. Не по-реалистично. Това тук, как да върва, да си го оправих. Опа. Добре, че не Тегли! бех признала. Thank you. Да, защото двете щехме да паднем. Много трудно бе. Я само отгоре. Ай, направо паркур. Паркур, моето... Паркур, чпек. Моето си е баш паркур. Чакай, сега ще внимавам толкова. Айде, мина го. Айде, някой го мина. Тук е по-бързо. Айде, тук са. Горе. Аз се от тук. Айде! Айде, бе. Леко. Подигни ме. Дигам. Гуляй. Не мога да го... Брат, от другата страна и просто. Ето. Как дърпам се много. Не мога. Върви! Ето върви. Не мога, не става. Качи се! Само не мога. Умри. Чакай, бе. Хей, не се помня. Майка ти дърпа! Дърпай! Дърпай! Майка ти! Дърпай! Много съм зле! Най-сетне. Спрунки. Спрунки. Айде, ма идвай. Абе, много си зле. Не минавай! Дай малко назад сивото да си, айде. Дай. Айде сега. Само аз да не падна, защото ки стане... Той ми даде я такова. Ревенч, като виж, съм му направила. Мерси, че бе. Брат, дърпай се! Ама отиди на сивото, бе. Отиди на сивото, на мен това ми е без цвето, виж. По-леко съм. Давай, ево тук е. Най-сетне бе. Мъжето не иска да е. Няма, дека ти мъжбе. Тази ва тука! Червеното. Колата, спорт, 10 тарата. Айде. Дай на мъжето. Брат. Как се минава това? Айде, минава. Минавай на ето. Не! Защо? Паднах! Тук е цяло. Много съм зле. Падна. Майка ти! Защо да направя? Кой ми скъса въжето, бе? Не съм ти го сказала! Я беше ми е скъсано въжето. Брат! На мен ми е скъсано. Брат! Беше ми скъсано. Бутнаха ме! Който бутнато е? Я то топ! Саймън! 2060. Ба! Нека да дигам тебе. Дигай.
часов и 56 бе. Добре, спокойно, айде. Дърпай. Дърпай. Я. Я. Яйца. Така и киселека. Я. Я. Яйца. Първено! Що ще да направя вече, бе? Играй кючек. Ужас! Айде, дърпай, ма. Дърпа, бе! Айде, по-удобно би да това легла. И най-сетне. А, двете казахме най-сетне, бе. Чули? Да. Не, пътак! Абе. Дай да влезем. Кафянко. Не бе, чакай, това изрина, бе. Браво! Много лесно, не да го стълбре. Защото от стълбата падна. Де, бе? Не, първо да липне, бе. Ай, дай да словат малко. Не. За малко ще... Абе, ки те тепам. Това случи само пада, бе. И човек опада му. Брат. Ти ме качи това. Айде, диди, бе. Дигам те, бе. Де, бе. Лета ми се доскочи. Брат. Айде, да. Ще имаш самароци. Дай са чубра. Ето, време. Вече ти айде. Абе. Бе. Ти до кой си стигнал? До 9-ти? 11. Види, да, че си О, стигнал. 50-ти. Дай до ти да бъде. Това са 50-ти. Да, 10-ти. Тебе! Да, се не съм аз. Кой беше? Бабка ли дойде? Не, брат, майка ти. Да, пак по-точно. Чекай, саки се телепорт. Тебе! Добре. Добре, че са направили такова, иначе ако трябваше да гледам пак ще Защо това? Дано да не обидаме пак по хиляди пъти. Чакай, че аз трябва да дам вече. Да, словно ти как трябва да кажа да... Брат, на мен не путнаха! Кой те пали в скръпки? Какво ти вече писами? Абе, искам да ги върна през прозорца и да им плюйна в лицето. Да, модеста, не бе това бяха помидали. Баш! Има и дали с газове да Шибаните петери ки ви хвърля през прозорца. Войната да ми ядете. Газов да ми ядете. Кой са? Ти ли падна? Защо? Криви крака имам! Не, И ти си крива. защо падна, бе? Защо падна? Не купата. Срадостите. Защо? Защо ще направи? Не знам що стана. Само падна. Брат, аз се вън. Не знам що стана. Защо, бе? Влизате ли с къса? Брат, бъгва ми. Ето. Брат, що ми стана, уе? Ето, бе, аз съм тук, бе. Брат, аз се вън. Ама аз мога да бъда, бе. Бе, мръдна. Най-сетне. Аз не мога да бъда. Защо съм? Оф, тате ми. Не си. Кажеш, тате? Нищо.
тея. Готови сте? Да. Утре само ти дойде да напишем това стихотворението. Утре. Днеска пак говориш дълго яки. Мама каза да се сложи дългото яки. Слушай, Господи, ти да знаеш, кафето, че Лево да ми споделя. Илона от дома е топло. Ти работи ли? Да, работих и да си. Мисля, че как ти бегаш. И на време дойте, да не закъснеете. Няма спокойно. Вие с Невенка направо от дома киите на училище, на сраницата ли дойде? Да. Ага, добре, да не правите билял дома. Не, сега лежиме на леглото. Ядохте ли нещо? Да, ядох, аз си направих сандвич. И на Невенка от не направи. Аз си направих. Ти направи. Добре. Арно е. Ай, чао. Чао. Не, Соро, дай. Не си играм ли? Твой това хилене, бе! Ако как се хили, само така хиляли. Твой това хилене, бе! Оле, искам да си лижа още. Не, аз не искам на училище, съм... Да, ще може да си лижа. Айде, ма... Аз забравих да науча. Защото господарта не иска да ми изпита. Бате, горката. Брат, днеска е скрапс. Така ли? Да, я. Искам да видя, чакай да видя моите. Опасно е. Иска да видя дали има... Има мия. Казах ти, че има медведче. Има мия. Кой имаш, бе? Има 8% на тая. Яко. Той бе, не тая бе. Кой има друг? Брат, само 3 имаш. Хайде бе, идвай. Нормално, много съм. Само на майка ми телефон. Искам да сложа спрал, ама тия не ги взимай. Само на майка ми телефон имам 3 героя. Бързо идвай. Какви герой на майка ти телефона? Не, Павло. А. Ма искам да сложиш тая някаква на бомбони. Ама аз ти давам сърца. Тая дава сърца. Той бе, каква ти та? Бе се тая. Ягодата момче! Добре, той... Спрал, запомни. Добре, той дава сърца ли? Добре, ще сложа ята. Ама той дава сърца ли? Да. И... Ама трябва такви да събираш. Как беше? Ленти. Не ленти, де ти там дех са. Не, туристи, да, някаква. Добре, я таки сложа. Бати героите, бе. Ви, кадам, бил би се буртите пуси. Най-доброто дио. Най-доброто дио. Телефон допада. Бате, айде бе. Сашенцето. Лесно да писаха в телевизора. Айде, тръгваме на експозиция. Айде, тук, да чакай да си го сметна, че нищо не мога да вземам. Кой е тука? Кой е тук? Топката е тука! Тя е такава. Ще е вода. Тя може да не вижда? Може. Ама тя сега като не види, не може ли види нас? Ето тука. Ти беше пред лицето и бе, брат, как не те виде? За шкаф уйдех. Ето тук ще дам бомбончета. Да, бомбони. Кутията шоколад нем да я взимаш, защото тя е за мен. Добре, ако падна кутия шоколад, ки го взема. Ки те бия! Ки видиме. Аре де. Чакай, та тука. Не го видех и sorry, I'm sorry. Don't leave me, I want you here with me. Да save us. О, я Extraction Speed Candy. Какво би дава той екстраction с питки? По-бързо да правиш машината за 5 секунди. Така ли? Аз искам да направя машина. Бутилката поп! Трябва ми! Без той енергията ми е само 100. Какво? Бутилка? И това бутилка поп си взех, защото постоянно това стаминта енергия.
Не! Не! Защо го остави на мене? То лигло. Тай момиче бе. Абе лигло. Ето, поставих си, ядох си то лилавия бомбон да правя по-бързо машините, ама не става. Дали ми кажеш, за 2-3 секунди се правят машините? За 5 секунди бе. Ми да поставя го, ама не става. Дай дам бомбони. Добре, не искам, само искам я този си направя. Че е много близо. Що ми правиш, бе? Що ми правиш, бе? Ние сме дио! Ние сме дио! Не такова, не! О, Господи помилуй! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи! Ти ги подсветвам. Ама защо тя? Защо тя не може да ни види? Аз бях и пред лицето. Тя е дух, бе, она само в машините влиза. Тя в машините, тя виде, майче. Не виде. Ама тя плаче. Ама тя е дух. Бомбони, два бомбона. Само един бе израза. 2 са, бе. О, новия бомбон. Ама не може да ти ме пред лицето и така ли? Да. Ама нищо няма да ли прави, така ли? Айде, бре, си седеме. Айде, бре, имаш Да са и 8. Не се така колко часа е, къса. Абе. Чакай малко, Бъде, искам те да ги отива са. на училище. И на мен не ми се отива, искам да бъда болна. Айде, по-бързо го прави тази машина, че... Чакай малко. Добре са. Николи идва спокойно тук, Николи. Тази дойде са лигота. Крис, тук. Абе, няма да дойде на песто и бега. Да, бе, я ви бега. Я светнахия. Какво? О, Твистед. Бързо, бързо. Я шоколад. Други бомбони нема. Не мога да вървя. Ето. Идвай. Ето, тук съм спокойно. Идвам. Казвам линията. Бързо, само напред. Бързо. Айде. Тези ма. Абе, връщаме. Чакай, сега. Нема, рано още. Кога може да ми дадат аптека? Когато ти бъдеш на едно сърце. Така ли? Не, брат, не е така. Аптеката колко струва? 100. Ей. 100 те. 100 tapes. Много скъпо. Много скъпа, майко. Лели, много скъпа. Ти още ли си имаш? Какво е да имам? А дали още си имаш? Снимам. Това ти го ремонтира доста време, бе. Нема да го ремонтирам, просто ти го кача в YouTube и айде. Това няма да се бъде никакви лайка, бе, брат. Що толкова да ме гледнеш, ще има няколко. Там е Шримпо. Да не видиш ли побе. Там е Твистед Шримпо, любимият ми герой. Ама аз сега виждам никъде, бе. Ти е много сляпа. Аз сега виждам, бе. Не я! Шримпо е момче! Не, момиче. Момче! Нема мигли! Доказателството! Нищо, не си видяла. Але, на мен ми е пълна. Пълно ми е, да си не мучаш един бомбон. Чакай. Това е този звук. Не! Почва да се води нещо. Благодаря ти. Аз ки се крия. Аз мога инче да ги гона, бе. Така ли? Да върва. И без това нещата са ми без такова да правим. Ауа! Шрипо! Ама нали само две чудовища са? 2 чудовища на по-голямите стават какво повече. Майко, са тези всичките Умре? Не умрех. 2 сърца имам. Тогава защо имаш боли навсякъде? 4 бомбона падат, когато ме ударят, бе. Умно. Не, само 2 паднаха. Аз 2 бомбона взех. И прави машини. Аз ги вода.
Мали, защо ширим по много бавен, бе? Що е това? Кое, бе? Бомбони, които те възстановят Не, енергията. бе, виж това. Кое? Кабел! С него правиш по-бързо машината, натисни. Направи машина Сега не ми се прави машина. на една машина и тури това кабело. Чой. Вали, фам, спаша като дойде този звук. Чакай, ето сега натискам машината и натискам кабел. Вали, верове! Само много малко ми зариди. Аз кабел намерих. Втори кабел. Браво. Чакай. Не са така към мене! Благодаря. Трябваше да направим тази смотна машина. Вида до вас, I love sky. Супре! Great job! Мерси! Шримпа! Ще ти годи? Има малко енергия. Помощ. Скри се някъде. Помощ, не мога. Не мога, гонят ме! Спокойно, аз се скрия. Колко... Скибиди доп. Супре, то скибиди доп. Доп. Бършо напри Шримпо, бе, он направо. Айде, енергията ми възстановява. Шримпо. Теке, бе. Джуста. Бали, там само те гонят, бе. Ще става. Не! Сега ке ме гонят и мене. Аз съм им любимата, ме гонят. Бегай! Аз ще им една къда. Това е Космо, бе. Това е Космо ли? Не, бе. Аз отдегна там, не ти гледам в екрано. Къде ме прави някаква машина, бе? Прая. Има още една точно от това, има там Шримпо. Любимият ми бомбон, Джак Бауър. Какво ти дава до Джак Бауър? Некъв си там бъв. Бъв! Какво означава това? Не знам. Дай. Чакай, че ще повидам. Не! Shut the fuck up! Само една машина успя да направя! No! Кутията шоколаден се е бърнала, чули? Аз съм вече... на мен що зелени бомбон? Аз имам вече един. Айде, ма идвай. Ето ме тук съм, само искам да разгледам нещо. Та се идва, малко време има. Спокойно, 15 секунди са достатъчни. Аре. Къде излезе табон? Попи! Сърца! Най-сетне! И аз със сърца, да бъда имам 3. Да. Ето, дава ти едно сърце. Си колко имаш сърца? Не ти имам са 3. Окей. Стоп, привет! Без да снимам на видео. Разбира този звук, що означава. Имаме 3 сърца. Йоу! Що бе, Юле? Тук е Попи и това Тиша. Попи, Тиша. Салфетката, бе. Коя салфетка, бе? Гумбали. Гумбали. Дъвки, бе. И какво ти дава тия дъвки? Бъв некъв. Какво ти дават? Бъв, бе. Какво означава това бъв? Много си тъпа. Това са как новите бомбони. Той е стар бомбон, бе. Бе, какво дава? Аз съм го виждала. Дава някакви там 3 неща. Например, да бъдеш бърза, да правиш бързо машини, да имаш какво там, не знам. Много ме пълен вектори, бе. И писами, бе. Ми ти сам бомбони имаш. Папи, моя клон е тука. Само, че лош клон. Ти си лош клон.